Ако някога сте били в ситуация, в която напрежението е високо, хората са ядосани, уплашени или готови да реагират рязко и сте се чудили какво точно да кажете без да влошите още повече нещата, това видео със сигурност е за вас. В такива моменти инстинктът ни често е да убеждаваме, да обясняваме или да казваме на хората как трябва да се държат. Проблемът е, че под напрежение езикът рядко убеждава. Той или ескалира, или регулира. В това видео ще анализирам една кратка, но изключително силна реч на Робърт Кенеди от далечната 1968 година. Тя е изречена в момент на реален риск от ескалация и насилие. Не я избирам заради историята. Избирам я, защото езикът в нея показва как може да се свали напрежение и да се изгради доверие без власт, без заповеди и без излишно морализиране. Ще разгледам 5 конкретни езикови модела, които работят дори когато хората са на ръба. Това са модели, които според мен всеки лидер, менеджер или фасилитатор може да използва, било то в труден разговор, в конфликт или в ситуация на силно напрежение. В това видео ще видите как назоваването на емоции регулира реакциите. Как смяната от вие към ние сваля иерархията. Как насилието може да се говори без да се създава мишена. Как личната уязвимост създава морално право да говориш. И как влиянието работи без команди и без трябва. Преди да влезем в самите модели, искам да обърна внимание на едно важно нещо. В тази ситуация, която всъщност е убийството на Мартин Лутер Кинг, най-лесното и най-опасното нещо би било да се опиташ да успокоиш хората, като им кажеш как не бива да се чувстват. Кенеди не прави това. Първото нещо, което той прави, е да назове директно онова, което много от хората вече преживяват вътре в себе си. И точно тук се появява първият езиков модел – назоваване на импулса. В речта си Кенеди казва следното: можете да се изпълните с горчивина, с омраза и с желание за отмъщение. На пръв поглед това звучи доста рисковано, но всъщност това е изключително прецизен езиков ход. Той не оправдава насилие, той не го подканя, той прави нещо друго. Дава име на импулса. Когато една силна емоция бъде назована ясно, тя спира да бъде сляпа реакция и започва да се преживява осъзнато. Този езиков ход, имам предвид назоваването на импулса, е особено полезен в ситуации, в които хората са емоционално активирани и рискът от ескалация е реален. Например, труден разговор в екип, конфликт между колеги, напрежение след лошо решение или грешка, разговор с клиент в криза. Дори, защо не е семейна ситуация, в която емоциите са доста нажежени до бяло и доста високи. В такива моменти най-честата грешка е да опитаме да коригираме емоцията. Това почти винаги води до съпротива. Алтернативата е да направите точно това, което прави Кенеди. Да назовете импулса без да го оценявате. Като кажете следното: в тази ситуация е напълно възможно да има напрежение, гняв или еди какво си. Или много хора в момента вероятно изпитват объркване. Или може би вътре във вас има гняв, разочарование или страх. Има две важни неща, които този модел не прави. Не казва на хората как трябва да се чувстват, не омаловажава емоцията и не я оправдава. Той просто я прави видима. Когато емоцията бъде видяна и назована, тялото започва да се успокоява. И точно тогава става възможен следващият разговор. Но само назоваването на емоцията не е достатъчно. Следващият въпрос е какво правим с връзката между нас и отсрещната страна. И тук идва вторият езиков модел. След като напрежението започне да се регулира, възниква следващият критичен въпрос. Какъв е типът връзка, който езикът създава между говорещия и хората отсреща? В началото на речта Кенеди казва нещо съвсем нормално.
Имам много тъжна новина за всички вас. Тук има ясно разграничение. Аз съм говорещия, вие сте слушателите. Но само няколко изречения по-късно езикът започва да се променя. Какъв народ сме ние? От какво се нуждаем ние като страна? Този преход от вие към ние никак не е случайен. Той прави нещо много конкретно, разгражда иерархията. Политикът престава да бъде човекът, който говори на хората, той става част от групата, която преживява загуба и търси посока. Доверието се появява точно когато дистанцията изчезне. Под напрежение хората са изключително чувствителни към всякакви форми на превъзходство. И всеки език, който звучи като аз знам, аз съм по-горе, аз ще ви кажа, по-скоро увеличава съпротивата. Преходът към ние прави точно обратното. Той казва, ние сме в това заедно. Този модел е изключително полезен в ситуации, в които хората се чувстват отделени, обвинени или поставени под натиск. Като, например, трудни екипни разговори, напрежение между мениджмънт и екип, конфликт между функции и отдели, разговори след грешка или провал, ситуации ние срещу тях. На практика това означава обърнете внимание на местоименията, които използвате. Вместо да казвате вие не разбирате ситуацията, кажете как стигнахме до тук. Вместо трябва да се справите с това, кажете как можем да го решим заедно. Вместо вашата грешка доведе до, кажете къде като екип изпуснахме нещо. Тук има една важна граница. Ние не трябва да се използва, за да се разтвори отговорността или да се замете проблемът. Това не е трик, това е покана за общо носене на реалността. След като напрежението е назовано и връзката е преформулирана като ние, остава още един риск. Как говорим за самото насилие, за самия инцидент, за грешката или за проблема, без да създаваме нова мишена за гняв. И точно тук идва третият езиков модел. След като напрежението е назовано и връзката е преформулирана като ние, остава един изключителен деликатен момент. Как говорим за самия проблем, за насилието в случая или пък за грешката, за провала, без да насочим гнева към конкретна група или конкретен човек. В речта си Кенеди много съзнателно избягва директното назоваване на извършителя. Не казва те го убиха или едни хора са виновни. Вместо това той използва изрази като петното на кръвопролитието, жестокостта на човека, насилието, което се е разпростряло из страната. Това е много важен езиков избор. Когато проблемът се формулира като действие на конкретни хора, гневът автоматично търси мишена. Когато проблемът се формулира като състояние или процес или като морален срив, агресията губи обект. Гняв без мишена трудно се превръща в насилие. Под силно напрежение хората търсят яснота и най-бързият начин да я получат е чрез намиране на виновник. Езикът на Кенеди прави нещо друго. Той премества фокуса от кой към какво, от хора към процеси и състояния. Този модел е изключително полезен в ситуации, в които напрежението лесно може да се превърне в обвинение. На практика това означава да обърнете внимание какви думи използвате за проблема. Не те объркаха всичко, а попаднахме в ситуация на лоша координация. Не хората от този екип са проблемът, а начинът, по който работим заедно, очевадно създава напрежение. Не някой трябва да си понесе последствията, а трябва да разберем как стигнахме до тук и да не се повтаря. Това не означава, че отговорността изчезва, означава, че първо стабилизираме ситуацията и чак тогава търсим решение и отговорност. След като проблемът вече не е насочен към конкретен враг, възниква следващият въпрос. Как говорещият печели моралното право да води разговора напред, без да използва власт? Точно тук идва четвъртият езиков модел.
След като напрежението е назовано, връзката е преформулирана като ние и проблемът е отделен от конкретни врагове, остава още един ключов въпрос. Защо изобщо този човек, или в случая ние, имаме право да говорим в този момент? Какво го прави легитимен, без да използва позиция, титла или власт? В този момент Кенеди прави нещо, което няма нищо общо с аргументация. Той казва: и аз имам член от семейството, който беше убит. Това не е логическо доказателство, това не е опит да се сравняват страдания. Това е морална позиция. С това изречение Кенеди казва: аз не говоря за болката ви, аз говоря от място, което я познава. Споделената болка създава морално право да водиш разговора. След като говорещият вече има моралното право да бъде чут, остава и последният ключов въпрос. Как водим хората напред, без да им казваме какво точно трябва да направят? И тук идва петият и последен езиков модел. След като напрежението е регулирано, връзката е изградена като ние, проблемът е отделен от конкретен враг и говорещия има моралното право да бъде чут, остава последният ключов въпрос. Как водиш хората напред, без да им казваш какво точно трябва да направят? Ако погледнем внимателно текста на речта, ще забележим нещо необичайно. Няма трябва, няма длъжни сте, няма заповеди. Вместо това Кенеди използва изрази като това, от което се нуждаем. И всъщност това е изключително фин езиков избор. Командите създават съпротива, действие, противодействие, основен закон от физиката. Нуждите създават вътрешна мотивация. Когато говориш за това, от което се нуждаем, ти не натискаш хората отвън. Ти ги каниш да стигнат сами до извода. Под напрежение способността ни да мислим рационално е ограничена. Всеки език, който звучи като натиск, се преживява като заплаха. Кенеди не увеличава натиска, той го намалява. Той не казва какво трябва да стане. Той казва какви качества са необходими, за да минем през това. Този модел е изключително приложим в ситуации, в които решенията не могат да бъдат наложени. На практика това означава да замените езика на заповедта с езика на нуждата. Вместо трябва да се успокоите, да кажете: това, от което имаме нужда в момента, е малко яснота. Вместо длъжни сте да спрете, да кажете: това, което ще ни помогне, е да забавим темпото. Вместо направете това, да кажете: нека видим какво ще ни помогне да минем напред. Ако съберем всичките 5 модела, виждаме нещо много ясно. Езикът в тази реч не е нито случайен, нито емоционален. Той е прецизно регулиращ. И ако направим една крачка назад и погледнем тези 5 езикови механизма заедно, ще видим нещо много важно. Тази реч не е велика, защото е красива. Тя е велика, защото работи под екстремен натиск. Кенеди не успокоява тълпа чрез харизма или власт. Той регулира човешко състояние чрез език. Назоваване на емоцията вместо потискане, преминаване от вие към ние, отделяне на проблема от хората, лична болка вместо морализиране, мъдрост вместо команда. Днес живеем в свят, в който напрежението е постоянно. В организациите, в обществото, в семействата, във връзките ни. И в този свят най-често използваме точно обратния език. Повече натиск, повече заповеди, повече морализиране, повече поляризация. И този анализ не е за политика, то е за лидерство под напрежение. За моменти, в които не можеш да разчиташ нито на власт, нито на контрол, а само на думи. И на собственото си спокойно и балансирано състояние, както и на човешко присъствие. Езикът не е просто средство за предаване на информация, езикът е инструмент за регулиране на реалността. И когато е използван добре, той не казва на хората какво да правят, а той им помага да станат други хора в труден момент. Това беше първият анализ в поредицата за езика като инструмент за влияние. Ако това ви е било полезно, в следващите видеа ще продължим да разглобяваме реални речи, реални ситуации
и реална комуникация под напрежение. Благодаря, че гледахте.